отново сме на Харман Кая, това е големият фалс. Смейте, траките са почитали така тази анатомия на човека. Да. Виждате двата атрибута тук и същинският член, вече който е срещу нас, мога да ви заведа да видите голямата вагина. Така, минаваме покрай големите оглоздани кости. Така, те имат ли някаква връзка с голямата вагина? Да, но след малко ще се върнем на тях, нека сега се концентрираме. Само да ги заснема, нека да се види на фигура 1. Да. После ще добре. Обясня, няма страшно. Добре. Разположено е запад-изток посока, така на върховия хълм на Харман Кая, долината долу, така, всичко ясно. И това тук сега е голямата Любик Ваджайна. Да. Това е било едно от най-култовите места за траките, не е нужно да обяснявам защо. Да. Така виждате вътре керамика, има кокали, има листа от дъб, много важна символика, има една стотинка, отново много важна символика. Просто религията на траките е била една от най-добре развитите в региона. Много интересно. Моят колега Александър Фо може да ви разкаже повече неща. Така че следващата ни спирка е голямата стълба. Както виждате, това тук са стъпала, където водят от основата на скалата. Да, само да ги заснема, да. Значи някакъв близък план, да. А също така наречени Stairway to Heaven, ако не се лъжа. Точно така са го наричали на тракийски, чист тракийски език. Значи за моите археолози ще е интересно да видят, те са издълбани в скалата с, предполагам, или канго или хилти са използвали от тези. Значи като виждам нарезите, предполагам, че е хилти, от професионалната серия. Да, хилти са използвали, много интересно. Нагоре издълбани са в основната скала, което е също много интересно. Няма никаква шпакловка, няма замазка, нищо не е слабо. Нека уточним, древните траки не са използвали шпакловка, замазка. Никаква шпакловка, никаква замазка. Само камък в камък. Само картачи и след това са дявали с шмиргила на шмиргила на камък. Значи нека да довършим лекцията сега. Така. Отново сме с професор. Как ви беше името? Аз се забравих. Петрак е, Петрак. Така, значи следващият обект, на който спираме, е изключително важна част от целия култов комплекс. Е така наречената надвесена скала. Значи надвесена, виждате защо формата е така надвесена, с необичайните ниши. Защо ги наричам необичайни? Първо, формата им е изключително необичайна, второ, броят им, 13 броя, както в християнството. Тук вече почваме да правим паралели като в християнството, 13 на брой. Никъде другаде в света, бих казал, няма такъв паралел. Ниши безбройно има хаотично разположени, точно в такава форма и в такъв брой наистина е уникално. И защо ли е така, не знам дали има някаква връзка. Вие видяхте вече черепът. Колегата от РТВЦ-то го снима. Много интересно намерен тук. Ще акцентирам върху него. Череп, който няма аналог другаде. Говорили сме с антрополози, с биолози, зоолози, всякакви хора, където специалисти, просто няма такъв аналог, няма такова животно на земята намерено до сега. Само тук в района се среща и само този череп е намерен до сега, няма други. В района, в една от тези ниши всъщност. Да, мисля, че беше тази най-горната ще е фокусна. Не, беше положено. Даже местните казват, че при пълнолуние от нея е излъчвало светлина. И така са го открили, а то просто е фосфорицирал черепа. Може би, но не е ясно. Все знае, смисъл, ние науката, археологията не вярваме в такива работи. Сега не знаем какво е, но наистина изключително интересно би било за... Добре. Така, нека да се преместим от другата страна, също да обясним. Случайно намерихме посетители тук, ето, значи все пак е популярно това място. Виждате, хора идват и ни посещават. Тук е съвсем малка такса, 50 лева, само ще им излезе. Не се кинте, защото само ни видяхте. Ако не бяхте видели... С една кратка обиколка и беседа ще има. Да, но нека не се отклоняваме от основната тема, за която сме туристите. След това ще ви запазете тишина. Така. И така от тук, от тази погледна точка, може да видим целият култов комплекс с Харман Кая, с голямата вагина на върха, надвесената скала
Там е големия хуй също отляво. Краката. Моля? Минава улей. Да. Значи това са концентрични кръгове, не са улеи. Нека да уточним за здравите зрители, защото то също е много важно. Това е концентричен кръг с ъгъл. За първи път само тук се среща. Така, ето това момчето е археолог. Момчето е археолог. Той е студент от Софийския университет, може да ви каже то. Добре е да дадем път на младите. В този улей има две по-малки уличета, които ето тук се събират в Значи, не се притесняваме. уточних ли, че снимаме филми, мисля не е хубаво. Добре, хавиме лента, бюджета ни е малък. Добре. Да, разбрахме, момчета не се отклоняваме, да продължим по темата. Значи, общата картинка е ясна. Огромен култов комплекс, единствен, няма друг аналог в целия свят. Черепчето забравихме, може би да го донесеме. Ами черепа не е добре да седи там, защото... Да. Значи местната има такова поверие, че тракийските богове не позволяват да се изнася черепа. Както е, смисъл това се подробно. Някои хора умряха миналата година. Но това ще да не се забавяме. И така, значи огромен култов комплекс, който няма аналог в света, просто изграден от тази вулканична скала с ниши, с всичките елементи на тракийската религия. Абсолютен култ. Значи имаме нишите, имаме жертвеника с улиите за кръвта, имаме голямата вагина, много важен елемент, и големия фаус. Значи това в света просто го няма. Четирите елемента на тракийската култура. Всички събрани на едно. Събрани на едно. Доста интересно, да. Значи, ако искате още нещо, ще ви кажа, ще ви разведат тук моите колеги, защото аз трябва да поработя. Да, значи ще продължиме по-натам по пътя. Много сме затрупани. Така. И значи, след дългогодишни изследвания, може да кажем, че видяхте концентричния кръг там, зад Харман Кая, който обаче беше сякаш отсечен. Значи, имаме, както имаме един кръг, така, това е големия кръг, видяхме все малко част от него, като парче от торта. Така, но виждате тук, кръговете продължават, улиците. Значи, преди няколко хиляди години... При големия взрив, когато е бил, може. Да, преди големия взрив. Това нещо е било запълнено, част от един грандиозен. Значи, това е, говорим за много голяма теологическа сцена тук. Това е било един огромен концентричен кръг, в който са се изливали тонове кръв, които са се стичали по краищата. Пълнили са долините на тези реки, които са били изкуствено издълбани. Нека да уточним само откъде са идвали тоновете кръв, също ще е интересно. Значи, откъде са идвали? Жертвоприношение, човешки жертвоприношение. Тук има една друга теория за толтеките. Един колега там от клуб Екстрем може да ви го разкаже за нея, но важното е на къде са отивали, за какво са ползвали тази кръв. Може би това е било космическа цивилизация, която е използвала човешка кръв за гориво, само да акцентирам върху черепа. За космическите си кораби. Това е последната теория. Като кръв е отивал в резервуарите на космически кораб, който е бил... Да, мисля, че това е финал. Много само да उतारा दे सुतमने